Ако видите, че някой е винаги спокоен, изключително любезен и избягва конфликти, бъдете внимателни. Този човек крие всичко. Той мълчи, защото знае, че ако се ядоса, ще го заболи. Той държи всичко в себе си, като избира да остане спокоен, въпреки че понякога това може да му струва страдание. Но когато избухне, това е истинска буря и този, който е предизвикал този гняв, ще понесе последствията. Тези хора разбират, че мирът е ценен и затова го ценят толкова много. Всеки човек има граница, както и техния праг, а за тях този праг често е по-висок, отколкото за повечето хора. Но щом го преминат, очакват буря. Ето защо е важно да ги уважавате, да не ги приемате за даденост и да не приемате мълчанието им за слабост. Зад всяка спокойна усмивка се крият сила и решителност, които могат да ви изненадат. Изпратете този клип на човека, за когото това ви напомня, за да му кажете, че го уважавате, и напишете 100, ако познавате някой такъв. Цъкни тук, ако искаш помощта ми.